Слушай, да ходиш да щупиш на някои зъбите за някакви дребни пари, то не си не. Бай Ангеле, не говориме за сумата, говориме за самото отношение, за самото унижение, където е решил да ти се те сложи на хуя, едва ли не. Слушай, аз вчера имах такъв разговор с моя съквартирант. Понеже платихме тук 150 евро ток и той решил, че аз съм изхарчил повече ток. И слушай, и аз понеже нали съм правилен човек, добър, така, държа се добре. И то знаеш какво прави. А той е такъв турчин и вместо, поне аз го платих 150 евро, и той трябваше ми даде 75 и ми дава 50 само връч. И вика, другите викат и ги удържа, но вика, защото си изхарчил повече. Добре, не. Слушай. И правил интрига и на хазяина ми, а той почина човека на 10 свети, бъде го прости. И там правил интрига. Той не може да дойде да говори с мен като мъж, да ми каже така нещо. И интриги прави на хазяина, говори, че аз съм качил тока, той не. Така. И другото, какво се случи сега? 50 вместо 75 ми дава 50. Направо, викам, то накрая ще файн, ще го напия, викам, че го е в букук. Ама нали в един такъв момент... Слушай, ако дойде ми каже, брат, нямам пари, гладен съм, жаден съм, нямам пари си платам найема, ще го нахрана, ще го напоя и найема ще му плата и тока ще му плата. Обаче... Ама накрая, верно, май ще му даде един хуяс на този букук. Много нагло е, брат. Ще вземе да му хареса. Не, слушай, и обаче аз не се съгласих на офертата. И той ми вика, тогава вика, ще ходиш да платиш водата. И айде, вика, ще ти ги дам парите, ама вика 5 евро, вика, ще си удържа. Не е толкова древен този човек. И верно ще ти с 5 евро, ама да викам за 5 евро, няма се карам с неговата. Иначе, слушай, иначе се прави на милионер, бе. Кара някакъв скъп Мерцедес, някакви дълбери, нали? В смисъл, личи му, нали, че има пари някакви, може би има повече от мене. Ама това няма значение. Значи, аз ако видя, че съквартиранта ми е по-беден, бих аз дал повече, а той да даде по-малко. А той е богатия в случая и иска да дава иска аз да плащам 2/3 от сметката, примерно е 300 лева, аз да плата 200, а той да плати 100, разбираш ли? Стачам, какво те се клесе? Направо ти такова съчувствам ти. Ако знаеш, ние сме 5-6 месеца заедно, ако знаеш колко интриги ми завърта тук, па съм дигал шум, па му мирише на цигари, па не знам си, какво си те беха... Той иска да хуй ли да му мирише, бе, да му е в майка. Верно, аз трябва да го извадя хуя, му го търкам му носа, да му биш. И да не усеща цигарите, сежаш. Да, точно, да. И слушай, то ми прави 1000 интриги, обаче аз нали, чета тук християнски книги и точно там се казва следното нещо. Глупака си създава врагове, а мъдрият човек от враговете си прави приятели. Така. И аз си го коткам, си го таком, не му дигам шум, не го притеснявам по никакъв начин, такова. И то, виж какво, почва ми скача трупешката на главата, чак ще плащам аз 200 лева, той ще да плаща 100 лева. Ти представиш колко трябва да си прост да ти дойде. Ако му изпукаме един шамар бата, направо ще налапа цели. Направо ще има дълбоко гърло, директно бата за клес. Ето за това стигаш до моето заключение, че тъпото копеле и лудия разбира от хипек и от бой. За това би и ще те уважават. Те са го казали хората. Слушайте ме. Имате право да биете само сина си, дъщеря си, докато са малки, говориме. Не. И жена си,
може и по-голяма, жена си имате право да биете, защото също са. Много хора се оплакват от жените, че станали много нагли. Значи не е луд то, къде яде баницата, а то къде му е дал. А като няма мъже, където да тропнат по земята или да тропнат по масата и да кажат така ще бъде както аз казвам, а не както ти искаш, еми ще ви скачат трупешката по главите. Бай Ангеле, сигурен съм, че точно така е. Защото ето сега ти казвам, че аз мога да се разкръща тук в две други стаи. В едната е дъщерята, в другата е жената.